Сериозен ръст на приходите отчитат за изминалият летен сезон от регионалният исторически музей във Варна. Общата сума е близо 460 000 лева, което е с около 36% повече спрямо лятото на 2017 година, когато в кастите бяха поступили 337 000 лева. Туристите посетили четирите най-големи обекта на културната институция – Аладжа, Манастир, Римските терми, Археологическият музей и Побитите камъни – са близо 131 000 души. Най-много посещения е отчел скалният комплекс Аладжа, Манастир – над 72 000 души. Души, следван от археологическият музей с 22 000. На трета позиция са римските терми с близо 21 000 туристи, а на четвърта природната местност побити камъни с над 15 000. От ръководството на музея коментират, че повишението на приходите се дължи на големият поток от туристи във Варна и областта на туристическите комплекси по Северното Черноморие, на круизните пътувания по река Дунав и на различни международни фестивали, които се проведоха в морската столица. Неблагоприятните климатични условия през месеците юни и юли се. Сериозните валежи и бурното море също са били предпоставка повече туристи да разгледат културните институции във Варна.